какво става, хора? Днес ще играем на един от най-любимите ми модове в Майнкрафт, а именно Майнкрафт OneBlock, Lucky Block, Skyblock. Това наистина ми е един от най-любимите модове, защото всъщност е забавен и пранква и става мешаница и почва да става забавно. Ще се развием, ще направим всичко, което трябва в този OneBlock, този Minecraft OneBlock. Така че още сега абонирайте се за с камбанката и дайте лайк. Сега, тук, за тези, които не знаят, отдолу имаме само едно блокче и го чупим. И разбира се, от първия път ни спална TNT. Вау, колко хубаво. Вече нямаме чест. Вече нямаме нищо. Нямаме нищо. Уху. Не, куче. Тя да си го опитомя. Да, както виждате, тази игра пранква много, но ще дава и яки неща. Така че, ако искате... Окей, спална Squidle. Ако искате да продължим тази тази поредица, вече няма нищо. Между другото, ако искат, Добре, окей. Там, между другото, около нас има някакви острови, сега ги забелязах, които ще ходиме до тях и ще се развиваме. Ако искате да продължим тази поредица и да победим Ендър Дракона накрая, абонирайте се за канала с камбанката и пръснете лайк бутона още сега. Нека да продължаваме да чупиме този Lucky Block, пранк блок. Мога да говоря. Добре. Кой е това? Това беше... Окей. Добре. О! Падна. О май гад. Даде ми къбълстон, между другото. Сега и разширим острова на този OneBlock. Оцеляване. Ако искате да оцеляваме и да победим Ендър Дракона, още сега дайте лайк и се абонирайте за канала с камбанка, за да получавате известия при всяко мое ново видео. Ще се пробвам да качвам всеки ден, но нищо не обещавам. Ще се опитам да качвам всеки ден, но нищо не обещавам, няма... не мога. Не мога да съм сигурен, че ще качвам всеки ден, така че... така че нищо не обещавам. Но за да не изпуснете, ако качвам всеки ден, абонирайте се за канала с камбанката, и ако се абонирате с камбанката, ще можете да разбирате, когато кача ново видео. Винаги, когато кача ново видео, ще разбирате. Сега няма си правя къбълстон кирка, защото не ми трябва. Къбълстона ми трябва да си разширя острова. Така че това го чупа. Си направя и радва. И меч.
Вече можем да почваме да чупим този лъки блок и да се развиваме. Забрах да взема крафтинг тейбъл. Дай ми крафтинг тейбъл. Нага. Умри. Падна ми крафт. Ситата малка, бо! Добре, имаме вече доста cobblestone. В този епизод можем да се развиеме и да си направим къща, но не знам. И ще стане. Хубава бък. Спаднеш. Ще си направим генератор. Нататък. О, не, защо? Папагалче, сиво папагалче. Така, помилявам те. А не. Падна. Добре. Мислех по-добра идея. Вместо да чакам много време, мога сега да си дава крафтинг и набързо да си направя каменна кирка. Така вече би трябвало, да. И получих лапис блок. Супер. Само да не ми спалне TNT. Острова. Добре. Между другото, имаме айрон. Така. Да си направим. Добре, не можем да си направим. Можем. Да си направим един айрон меч. Да си направим пръчка. Да си направим. И ръка. Добре. Имаме Wolf Age Spawn. Сега ще си спаунем куче. Явам това куче. Имаме си куче. Само да ми спалне сега TNT. Котке. Добре, имаме още едно куче. Цялай. Вече се надявам наистина да ми спалне TNT. И да не умрат. То спална газ. И кучето ми. Или не? Кучето ми не. Окей, папагала къде е? Yes! Той се връща. Ела, папагалче. Браво! Ти си герой. Е тук. И тук. О, имам диамант. Имам вече диамант, хора. Което е супер добре. Да, този папагал трябва да го отместим от тук, защото всеки момент ще му се случи нещо. Така. Да му дам да яде. Да му дам да яде. Само че трябват граспо. След това трябва да струшим cobblestone.
И забравих да направя... Добре, трябва ми лопата. Добре, не ми трябва това. Трябва ми крафтинг тейбъл. Трябва ми лопата. Си направя златна лопа. Така. Не, трябва ми мотика. Мале колко съм зле. Чакай малко. Папагала ми е на рамото. Така. Окей. Това е яко. Признавам си, харесва. Добре. Добре. Така. Махаме това. Саждаме семена. Не, това не... Ако направя, това ще стане. Yes! Вече има. Време, този папагал ми седи само тук. Вече имаме много къбълстоун. Добре. Да си разширявам. Това цялото ще го използваме. Да. И след това целият стак ще го използваме. Да. Чаем другото. Супер става. Сега ще се отдалечим от там. Трябва да... Аз се изхарча. Не мога да си направя. Аз съм супер тъп. Изхарчих си абсолютно всички. Паднах. Що ми падна? Там не пада. Папагала. Папагала падна. Абе, куче, защо го бутна, бе? Там да отида. Да. Това ми е на рамото. Куче, докато... Почти не свърши, само че трябва да пали някакви факли, нямаме въглища, абе... Ще трябва да чупиме този лъки блок, колкото и да не ми се иска. Папагал, давай! Давай, давай, давай!
Айде! Добре, папагал ще се върне. Сим... Окей. Вече не ми е. И той умен папагал, бе. Там паднах. Не ми е по... Там къде? Нямам... Тугоде. Този папагал и това куче ще ги кръстя. Кучето е на мокри, добре. А кучето ще го кръстя... Шаро. А пък папагала ще го кръстя... Как да го кръстя папагала? Папагала ще го кръстя... Ператко. Добре, Шаро и Ператко. Супер имена. Така, сега ще разширяваме. Окей. Аз съм най-смотаният човек, който съм виждал някога на света. О, втори папагал, който е още по-красив. Аз си имам един вече. Мога ли и на другото рамо да имам? Да го опитам. Не искам. Това. Не, защо го бутнах? Ела тук. Имам си две папагайчета! Приятели, това е най-якото нещо, което съм виждал някога. Просто имам две папагалчета на рамената. Ага. И двете умряха. Юху! Умрели. Те сте. Окей, ето е едното. Едното го взех. Следващото. Трябва да се... Не! Добре. Трябва там. Yes! Ава съм Стив с две папагайчета. Добре. Още е много тясно, ама трябва още да го направя напред, защото си изхабих целия кълтон на там. Това е супер. Но нищо не. Тук ще си направим къща. Имаме тук. Имаме това.
Ама. Да бутаме куче. Ивай. Там. Там ходи. Не, падай. Падай. Ето тук ще започна. Хубаво. Добре, готово. Сега е време да разширяваме. Колко почта? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Супер. Скучно ми е. Тук е. Добре, трябва ми още такава. Ей, тук трябва да разширим. Тук трябва. О, да. О, да. Вече. Не бе. Ой, другия сложих. Значи отново съм Стив с 2 попа. И ми трябват честове. Защото безполезните неща ще стана ето така. Не бе, не искам да остана. Не бе, що съм смотан, бе. Съм толкова смотан. Добре, колко ще го разширим? Колко трябва да направим? Ето така. Трябва ми още такова. Това място е само за... Не за такова. Ахай се. И аз паднах. Така видя. Са ми умрели папагайите. Видях, че нещо умря, но... Пидър. Yes. Добре. Сега.
Си разширим острова. Ами хора, това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Надявам се да е така. Ако е така, абонирайте се на канала с камбанка. Дайте лайк. Ако искате да направим още такива яки епизоди. Ако искате да направим поредица на този, на Minecraft, OneBlock, Lucky Block, Skyblock, задължително абонирайте се на канала с камбанката. Дайте лайк в това видео. Имаме вече, както виждате, 2 папагала, раманата, имаме едно куче, разширихме си острова много, тук ще направим стена, тук ще си направим къщата някъде там. И ако искате втора, трета, четвърта, пета част и да победим Ендър Дракона, задължително абонирайте се на канала с камбанката, за да получавате известия при всяко мое ново видео. Пръснете лайк бутона. Аутмен. Чао!